За девета поредна година в Генерал Тошево се проведе карнавалното шествие и конкурс "Голямата усмивка". Събитието се организира от община Генерал Тошево и Народно читалище Светлина 1941 по повод 1 април, Деня на хумора и шегата. Години наред града ни живее с очакването за тази весела суматоха, която се създава по време на карнавала. През целия ден днес участници и гости се радваха на весели клоуни, игри, томбола, парад на хумористични герои от приказки и анекдоти, герои от голямата сцена и политиката. Мероприятието бе открито от заместник-кмета на общината господин Георги Георгиев, който символично връчи ключа на общината на водещите мускетари. Шествието с пременените участници премина през целия център. Днес е 1 април. Голямата усмивка ви призовава. Ето да кажете